Вижте това спокойствие. Да лежиш така на масата по време на груминг не се случва случайно. Това е резултат от търпение, ранна адаптация и редовна грижа. Марли идва при нас още откакто е започнал да излиза навън след ваксините. Първите му посещения бяха на всеки 3 седмици. Кратки и приятни сесии, в които целта беше просто да свикне с процеса. Да опознае масата, сешоара, звуците и докосването. Днес вече е истински професионалист на масата и ни посещава веднъж месечно. Грумингът за него не е стрес, а позната и спокойна рутина. През времето сме изпробвали различни визии на главичката му, за да открием коя подхожда най-много на неговото сладко личице. Тази спретната и лека форма е неговата запазена марка. Чертава очичките му и придава много чар. Когато започнахме, беше без бутушки, но сега ги оставяме да пораснат и така цялостната му визия ще бъде още по-завършена. Голяма роля за това да изглежда винаги така добре имат и неговите стопани. Те се научиха да го къпят вкъщи и се справят чудесно с разресването между визитите. Така козината му винаги е чиста и без пластявания, а нашата работа минава много по-бързо и спокойно за него. Днес преминаваме през обичайните стъпки. Разресване, баня, хубаво изсушаване, оформяне на лапички, хигиенна зона, потушки. Поддържаме силуета чист и пухкав, лесен за поддръжка и удобен за него. Искаш и твоето куче да изглежда така? Влез в профила и запази час още днес и се погрижим за него професионално и с любов.